И така, твой ден продължава. Мои гости са Йордан Генов, експерт лични финанси, Владислав Георгиев, маркетинг специалист, Пейо Майорски, Асоциация защита на потребителите. Здравейте на всички вас, господа, и честито Рождество. Здравейте. Радвам се, че сте тук при мен. Защо ви поканихме, да кажем на нашите зрители? Защото решихме да позиционираме въпроса как да спестим пари въпреки празниците. Традиционно по време на празници харчим доста. Има ли обаче начин как да спестим? Или може би да харчим, ама с стратегия и по-ефективно от гледна точка на това, което ще ни остане после. Месец януари е тежък месец обикновено от към финансов разчет. Заповядайте. Ами, първо нека да кажем, че празниците са наистина, особено коледните празници, са момент изпълнен с много голяма емоция. Така. И е съвсем нормално ние хората да се подаваме на емоция. Това е нещо чисто човешко. Трябва обаче да имаме предвид, че тази емоция може някой път да ни вкара в преразход и съответно след това, януари месец, както споменахте, февруари, може би да съжаляваме, че сме влезли в някакви преразходи, защото ще трябва да режим от бюджета, за да може да не влизаме в някакво задлъжняване, например. Така че със сигурност има начини, по които ние можем да се подготвим, въпреки че вече реално е малко късно, но по принцип Коледа се случва винаги всяка година по едно и също време. И добре да се подготвяме предварително, знаейки, че идват коледните празници, да влезем с един добър план, например за бюджет, който е подходящ за нас като подаръци, празнуване и така нататък. Добре, план за бюджет. Друго какво? Разбира се, както каза колегата, най-важното е да не действаме емоционално. Предварително да сме подбрали нещата, които искаме да закупим, да сме проследили в периода поне 6 месеца преди това да сме проследили цените на тези продукти, за да може да ги купим на най-изгодната цена за нас. Това е едно от основните неща и разбира се да сме много внимателни и умерени с покупките. Не просто да се хвърляме на дадени неща, просто защото и ги искаме емоционално, а просто да изчакаме момента, да видим дали това нещо ни е необходимо и ако не ни е необходимо, да го... Усмихвам се, аз и гледам да към човека на масата по харченето, защото преди разговора, да кажа на нашите зрители, всъщност си разпределихме ролите. Вие двамата сте по спестяването, обаче ние сме с харченето. Как се справяме с този порив, който има всеки един от нас, вярвам, да похарчи пари, да си купи нещо, да зарадва близък човек и да му купи най-хубавото нещо, защото просто е Коледа. Как се справяме? Трудно. Истината всъщност гласи, че хората обожават да купуват. Това, което не обичат, е да им бъде продавано. Така че е съвсем в естеството на нещата е ние да купуваме, да имаме желание да доставяме радост и точно затова и Коледа вече всъщност надрасна много отдавна Рождество. Тя вече започва, ако обърнем внимание в търговските центрове, Коледа започва началото на ноември. Тогава започва украсата, тогава започва цялото настроение, музиката, всичко, което ни подготвя за това харчене и целта винаги е удължаване на този период, който да не се сведе до един предколеден уикенд. Така че това е вариант да разсрочим това харчене, да започнем от ноември и съответно тежестта на декември да се намали. Обаче през ноември имаме ли черен петък? Да. Имаме края на черен ноември, петък, мисля, разбира се, точно последния петък от ноември. Последната седмица петък е черен петък на ноември месец. Добре, след малко поискам малко повече съвети за потребителите от гледна точка на нелоялните практики на търговците. Обаче преди това, бюджет, план. План, по който да се движим. Как изглежда един такъв план? Наистина сядаме, хващаме химикалката, белия лист и разписваме план. Да, най-важното нещо от този план е първо да знаем ние къде се намираме чисто финансово. В смисъл да знаем. Тоест, пишем си сумата, с която разполагаме и си заделяме за подаръци. Или... Освен това, ние трябва да вземем предвид по принцип с какви средства средномесечно живеем. Ние си имаме разходи, които са си свързани с жилище, ако плащаме найем, ипотеки. И тук идва другия ми въпрос. На база на тези разходи, как изчисляваме колко да заделим, какъв процент заделяме за подаръци? По принцип, както казахме, най-добре е да се подготвим предварително и тези разходи за подаръците да ги разсрочим, както споменаха и колегите, да, в рамките на няколко месеца. Ако не сме успели това да го направим, реално ще трябва да влезем в много по-кратък бюджет, по-малък бюджет и тогава ще трябва да приложим някои такива, така да кажем, трикове, с които да се справим. Например,
За мен много добра практика е да обсъждаме в семейството от какво имаме нужда и да си поставим някакви граници. Ние това го правим вкъщи, от какво имаш нужда. Обикновено човек, така като го попитате, той няма да иска някакъв много скъп подарък, ще иска и нещо полезно, което да му купим и така. Накрая, всъщност, ние всички знаем, че това, което остава като положително усещане от празниците, е преживяването с хората, е не някакви вещи. И затова по-добре е да ограничим бюджета за вещите, да се съсредоточим на това да прекараме качествено време с самите хора. Много голяма част от тези вещи се оказват или по шкафове, или захвърлени някъде, или просто искаме да се отървем от тях, защото знаем, че голяма част от подаръците, които получаваме, не са ни нужни. Според мен също друг добър начин е да се групираме. Нали, ако сме едно семейство с баби, дядовци, ще празнуваме заедно внучета и така нататък. Да. Защо да не купуваме общи подаръци за всички? Така ще бъдат по-специални и индивидуалната тежест за всеки ще бъде по-малка. Сигурен съм, че това самата подготовка също ще бъде едно приятно преживяване за тези подаръци и ще ни остане така качествено и хубав спомен. Какво трябва да знаят потребителите в тази посока с оглед търговските нелоялни практики? Нека да не ги поставяме всички в обща лоша знаменател. Има много коректни търговци, но има и такива, които не са. Точно така. Ние точно от тях трябва да се пазим, от тези, които не са на коректните търговци. Много внимателно трябва да следят надписите по стилажите. Знаеме, че като ходим по витрините, винаги срещаме едни проценти от 50 до 70, но никога не знаем. Знаете ли какво ми се случва? Като попитах дали ноември има черен петък, всъщност се сетих, че аз самата посетих един търговски център. 28 ноември ли беше черния петък сега? Да, аз като не съм влизала скоро в този магазин или не съм си направила труда да забележа каква е била цената на етикета, не пише стара цена. А това е задължение на всичките търговци да бъде описана старата цена, за да може да направим сравнение дали процента, който е изложен на етикета с намалението, е съответства на това, което ние което виждаме на витрината. Означава ли черния петък, че всички стоки до една са намалени? Не. Или магазина преценява? Нито едно може пък да съм хванала стока, която не е предвидено да бъде. Това е много голям проблем като цяло. Нито един от празничните намаления, които ние виждаме, не означава, че всичките продукти в дадена верига са намалени. Mm-hmm. Напротив, те трябва да бъдат. Ако има такива, които не са намалени, те трябва да бъдат ясно разграничени от останалите, за да ни става да може да получим лесна ориентация откъде може да купим това, което е с намаление и това, което е нова стока или примерно нова колекция, често се случва в магазините за дрехи, да не ги търсим тях, да сме ориентирани, не просто да се лутаме и да се чудиме кое е намалено и кое не е намалено. А това е именно задължение на всички търговци. Как да се справим, след като влезем в релси по отношение на план на сметката за подаръци, започнем да харчим от ноември, имаме предвид всички предупреждения към потребителите, стигнем обаче до януари месец, похарчили сме ни пари, какво правим тогава? Как затягаме коланите? Всъщност това е най-чаканата заплата на в годината и действително колкото и да сме подготвени, колкото и да... И да имаме план, винаги семейството и любовта надделява. Всъщност за това е и развит, нали, до толкова степен този празник. Затова и средствата, нали, които харчим, всъщност говорим за милиарди. За някои категории те са основни, нали, през цялата година. Тоест има цели продуктови категории, които разчитат много на парите, които ние ще похарчим. А затова естествено стоят и работни места и стои и цялата икономика. Така че ние не го правим за лошо. Въпросът е, нали, да го направим разумно, по начин, който януарската заплата, нали, да можем да изчакаме по съответния, нали, нормален начин. Добре, на финал на нашия разговор конкретни съвети и може би послания към всички нас като потребители, но защо не и към търговците. Следващата година, на къде да вървят, какво да бъде взаимодействието по отношение на защита на потребителите, доколко се променя тенденцията за това да имат повече доверие потребителите в асоциацията и да предявяват своите жалби, да ги внасят при вас, за да може да разрешавате именно взаимоотношения некоректни между търговци и потребители. И личните ни финанси, естествено, всъщност това е основната ни тема. Според мен... Много икономисти говориха вече. Чакаме невероятни процеси. Да.
Аз от гледна точка на личните финанси и управлението на бюджета считам, че така наречените New Year Resolutions, поставянето на новогодишните цели, всъщност е нещо леко поизтъркано, но един много добър момент наистина ние да помислим по-дългосрочно. И ако искаме да минем на следващо ниво в личните си финанси, сега така винаги новата година се свързва с едно ново начало. И обикновено хората са готови да пробват нещо ново. Защо не това да бъде да минем в управлението на финансите на ново ниво, да помислим по-дългосрочно, кои са нещата, които искаме да имаме в живота си и които ще изискват сериозен финансов ресурс, какъв ще бъде този финансов ресурс, какъв е нашия бюджет в момента, да почнем да го проследяваме, да си поставим конкретни цели и да видим как това, тези малки стъпчици, които са всъщност не толкова сложни, лека по лека, като задвижим машината, ще видим как в края на следващата година ще посрещнем коледните празници с още по-добро настроение и спокойствие от това, че нямаме финансов стрес за домакинството. Добре. Финалните ви думи и от вас? Да бъдат си живи и здрави абсолютно всички потребители. Една приятна Коледа, една нова, превъзходна нова година, успешна, изпълнена със здраве най-вече. И специално към търговците да се поставят на местото на потребителите. И ако те са от страната на потребителите и бъдат измамени по този начин, дали ще се чувстват добре? Това, което мога да дам като съвет е винаги подсигурете началото ни на януари, когато е най-тежко и след това с останалото вече. Спокойно си харчете. Благодаря ви. Здрава и успешна година да имате и вие и вашите близки. Продължаваме, но първо една реклама.